Здрасти, аз съм Мишо. От София съм. На 16 години. Правя това видео, за да покажа, че вие не сте сами. Правя това видео, за да покажа, че точно тези, които сме най-млади, сме най-ориентирани. Често хората ме питат: добре, защо парадираш със всяко твое движение, всеки твой мускул, всеки твой поглед? И аз просто отговарям: аз не парадирам, аз се забавлявам. Искаш да знаеш истината? Аз съм бисексуален. Не ме е срам да го призная. Никога няма да ме е срам. Не харесвам гей парада. Не харесвам много други неща. Но това е моето лично мнение. Както и всеки друг може да има своето. Ако не ти харесва този клип, веднага можеш да цъкнеш хиксчето там горе или там. Не знам. Но ако си от онези хора, които се чувстват, че са сами, ако си от онези хора, които се чувстват сякаш нямат никакво бъдеще, сякаш са мразени от всички, и единствено нещо, което могат да направят, е да се нарежат или в сметка да се самоубият, това не е начина. И ви го казвам от личен опит. Аз също съм имал такъв момент. Аз го наричам терапията. Тя е лична терапия. Това е моментът, когато се опитваш да покажеш на себе си, че това е грешно и същевременно, че не е грешно. Това е моментът, когато си несигурен или несигурна. Това е моментът, когато все още не знаеш какво чувстваш. И това е моментът, когато всъщност ти се бориш със себе си, не с другите. Аз за себе си разбрах, че харесвам същия пол, когато бях на 13. Да започнем всъщност от начало. Винаги съм бил късметлия. Изоставен съм и съм оставен в сак. И този сак е бил оставен в един парк. Намерен съм от полицаи и те са ме завели в дом. Оттам моите приемни родители, които до ден днешен са мои родители, са ме взели и са ме осиновили. Оттам минават години, аз съм много буйно дете, постоянно се пребивах, постоянно падах. Напълно нормално дете, винаги съм бил напълно нормален. Пребивах се много, имал съм операции. Винаги е било много забавно с мен. Майка ми често ми казва, че всъщност живота никога няма да е скучно, когато аз съм около нея. И това, което е, че когато бях на 10, на 1 януари се случи най-голямото ми нещастие. Баща ми почина. Много хора казват, че точно защото баща ми го няма до мен, аз съм развил чувства и симпатии към същия пол. Аз не смятам така. Аз смятам, че всеки е роден така. Това за мен не е избор и това е моето мнение. Аз винаги ще го отстоявам. Човек не избира какъв да е. Никога не избираме дали да бъдем хетеро или нещо такова, защото ти кога е избрал да си хетеро или ти кога е избрал да си асексуален, им пред самата връзка няма. Човек го чувства или не. Така нататък станах на 13 и започнах да развивам симпатии към едно горе-долу добре изглеждащо момче. И се запитах: какво се случва с мен? Това не е възможно. Тогава преминавах и през една друга фаза, която все още беше, че не мога да преживея смъртта на баща ми. И тогава бях от тези емо децата и животът ми беше толкова черен, че плачех дори за химикалка. И самата идея, че никой не ме разбира, беше толкова... тя наделяваше в мен. Хората често ме обиждаха. Не само за това, за външния ми вид, но и за моите действия и за моето мислене. Аз винаги съм имал различно мислене от хората и това винаги ме пречело. Нищо де, с времето осъзнах, айде харесваме го това момче и какво? Сега, какво се прави в такива моменти? И в един момент осъзнах, че всъщност аз май не харесвам жени. И това беше голям проблем. Защото баща ми беше казал, доста отдавна, че разбере ли, че аз съм гей, ще ме изгони от нас.
нали, вече го нямаше, че да ме изгонят нас, но ми беше ужасно. Беше ми ужасно за това, че се чувствах като трепка. Чувствах се ужасно от това, че не се чувствах пълноценен. Не се чувствах така, че мога да достигна това, което е очаквано от мене. Никога нямаше да мога да запълня това място, че да бъда перфектен в неговите очи. Цял живот аз бях изпитвал толкова лоши чувства към него и чак когато си отида, аз разбрах какво значи той за мен. Беше ми трудно. Започнах да се режа, да мисля за различни начини, по които да се самоубия. Майка ми разбра за рязането и ми каза, ако искаш да се самоубиваш, ето там е градината. Така нататък минаха няколко месеца и моята депресия продължи много по-силна степен. Това е ужасно чувство да си в депресия. Не излизах, не общувах, постоянно бях в едно и също настроение. Лошо. Така нататък. Реших един ден, че ще напиша прощално писмо. Така, мамо, дедо, бабо, извинявайте, нали? Просто не мога да живея, харесвам момчета, тата ми каза, че ме изгонят нас, яда, аз съм бил на 13, какво ми е разбирала главата. И понеже в моето китно селце има една хубава рекичка с едно хубаво мощче отгоре и реших, че ще се самоубивам. И един прекрасен ден отивам аз на това мощче и седа и нали да се хвърлям вече, готов. Седа и само си мисля за нещата, които не съм могъл да направя и не съм могъл да помогна вкъщи. И все още си казвам, аз не бива да съм жив, аз не трябва да съм жив. Не бива, аз съм чудовище, аз съм изрод. Тези хора не трябва да съществуват. Това геове, лесбийки, това е супер грешно. Цялото това мнение бе създадено у мен заради обществото. Защото всеки казва, че това да бъдеш лош, това да бъдеш с различна сексуална ориентация е лошо. И готов съм да се хвърлям, премислил съм всичко, готов съм. И в един момент ми звъни тогавашния Samsung. Ало, нали? Михаиле, къде си? Казвам, че това е майка ми. Тук съм, мамо, нали? Разхождам се из квартала. Веднагическата се прибирай, иначе ще те накажа. Аз ви плаших до такава степен, че ще ме накаже майка ми. Ще се прибравя веднага в нас. С време осъзнах, че всъщност и жените ми харесват. И не само по външен вид. Реално с времето аз се развих, започнах да общувам с различни хора, започнах да казвам на хората за себе си, започнах да се чувствам пълноценно жив. Мога да кажа, че аз съм една топка от позитивна енергия и не обичам да се сдружавам с хора с негативна енергия. Не обичам да съм около хора, които мислят само негативно на нещата. Не харесвам толкова песимистите. Не ми харесва. Не ми харесва това, че винаги мислят лошо, защото и аз съм бил така. И знам колко е, бих казал, трудно да живееш такъв живот. Аз винаги казвам, че живота е нож с две острията. И понякога просто трябва да се отдадеш на момента. Не е важно какво мислят хората. Хората винаги ще говорят. Има една прекрасна фраза, дори да си ангел, все някой дявол ще иска да ти резне крилцата. Затова бъдете себе си. Ако някога ви трябва човек, с когото да поговорите, има много групи, които са свързани с LGBT, което е националният знак за хората, които са с различна сексуална ориентация. Ако някога ви трябва дори човек, когато искате аноним да го попитате, аз ще си дам координатите долу и всеки може, когато поиска, да ми пише и да разкаже своята история, ако е нужно. Не се притеснявайте, няма да ви съдя.